Ние започваме с първата тема в предаването. Има един универсален език, който може да каже много на другите за нас. Това е езикът на модата. Миналият петък с професор Любомир Стойков говорихме за стила на политиците и посланията, най-вече, които те отправят с облеклото си, като ползвахме примери от световният политически елит. Така, обещахме ви да продължим темата. А дрехите, които носим, ни позволяват да проектираме собствения си образ, който искаме да покажем, и то на другите. Но понякога и на този универсален моден език се получават лапсуси, затова е много важно да го владеем наистина перфектно. Наистина е така. Пътят към това минава през модните икони в политиката, ако мога така да ги нарека. Здравейте, професоре! Здравейте! Радваме се да се видим отново. Сега днес ще си говорим за Тереза Мей, Маргарет Тачър, Джон Кенеди. В същото старата време. Гвардия, която отдавна не е активна, но пък остави така горещи следи. Аз предлагам да започнем с Маргарет Тачър, желязната леди, така наречена. Знаете ли кой измисля нейният така прякор, никнейм, както се казва? Аз също скоро научих. Това е един руски вестник, Красна звезда, по повод на една нейна такава нападателна реч срещу комунизма, Съветския съюз и така нататък. Но може много да говорим за Маргарет Тачър. Облеклото и така, аналогично ли е на това, на нейното прозвище Желязната леди? С доспехи ли се обличате? Дали и то е желязно? Дали и то е желязно? Да. Много хубав въпрос. Маргарет Тачър е, може би, най-влиятелната дама, политик в визуалната култура, която прави голяма реформа в визуалната култура. И не можем да говорим за нея, за нейния стил, ако не споменем едно ключово понятие. Това е power dress и power dressing, т.е. облеклото на властта, облеклото в властта. При нея то е буквално хрестоматийно разчетено, до голяма степен и конструирано, тъй като безспорно тя налага ултимативен стил на облекло, което следва мъжката конструкция, конструкцията на мъжкия костюм, сако и пола. И това, което е много характерно за нейния стил, това е, Стефан правилно отбеляза, така наречената воинственост. И много често, коментаторите са определили дрехите и като доспехи, а прическата като шлем. Това не е случайно. Самата Маргарет Тачър е изисквала от своите шивачи да подчертават раменети, с което е придавала по-голяма сила, отговаряла повече точно на това понятие power dress. Моя колега, имам предвид коментатор на политическия стил, Роб Янг, твърди, че power dress през 80-те и power dress днес са доста различни. За това ще говорим след малко. Но това, което е изключително важно, е да вникнем в модната стратегия на Маргарет Тачър. Тя наистина... Нека само да отбележим в скоби, извинявайте, че прекъсвам, но в крайна сметка това, което има тя като стратегия в облеклото си, предава и политически послания. Но... Именно, той е в синхрон с нейната непоколебимост, с твърдия и характер. Кулминация в това отношение е нейната чанта, тъй като то дори възниква и се оформя такъв израз в английски език, да те ударят чантата е равностилно да ти изхвърлят от политиката. Това, което обаче аз държа да подчертая, че тя много старателно е обмислила и изпращала послание. Влагала е кодове в своето облекло. Например, когато е на посещение в Съветския съюз през 1987 година, тя се облича с... носи шапка с кожа и палто също с кожена гарнитура, което, по нейните думи, предизвиква сензация в руското общество. И дори аз знам, че тя още на път за летището се обажда, то не знам по телефона или как се е свързала с своята съветничка по имидж и е казала, руснаците се побъркаха, направо ги шашнахме, тъй като тя искала да влезе в тяхната стилистика, в тяхната тон, нали? Култура и в техния тон. Казваш консултанта по имидж, което означава, че това, което говорихме миналия път, тя има екип
Може да е само един човек, но в крайна сметка... Ами не само един. По принципа, в самото начало на нейната кариера, тя се вслушва в съветите на по-опитните си колеги и запомня една фраза, която се повтаря непрекъснато за стила си. Да бъде красиво, но не крещящо. Така че тези няколко думи много ясно характеризират... Красиво, но не крещящо, професоре, тази работа изглежда проста, мама е най-сложното от всичко. Да оцелим точната вакса, както се казва. Тя има ли самата Маргарет Тачер свои така, последователи в стила? Има, само да кажа в отговор на предишния въпрос нещичко важно. Някъде по средата на кариерата и може би нейните сътрудници започват да й водят моден дневник, за да не се повтаря тя с една и съща дреха. Що се отнася до нейните последователи, да направим уточнението, че тя не е първата, която лансира този стил. Първата е Коко Шанел, тъй като това е знак за еманципацията на жената, която за да пробие в доминиране от мъжете свят и в бизнеса и в политиката, трябва по-мъжки малко да се облече. Но Маргарет Тачер има страшно много последователи, както сред жените политици. Например, мога да посоча Тереза Мей, за нея ще говорим след малко. След малко, да. Така и даже Ангела Меркел, макар и не съвсем успешно, тя също се стреми да се придържа към този конвенционален костюм, омекотен с брошки, омекотен с перлени огърлици, с фишута. Самата Тачер е имала отношение към модата естетско, културно. Още от майка си е знаела, че платовете са най-важното в облеклото и тя самата се е грижила за тази своя стратегия. Спомням си пак по повод на чантата, че преди едно заседание на Министерския съвет тя още не е дошла в залата, но министрите боязливо се оглеждат къде един казва чантата е тука, нали? Значи... Посочвайки чантата, значи, както казват семиотиците, отсъстващата структура. Т.е. да. Знака за Тачер. Има последователи, това е един стил, който и днес мога да кажа, разбира се, актуализиран, работи. Този стил работи, все пак това е фундамента на Power Dress, облеклото на властта. Да минем към Тереза Мей. Да минем. Втората жена на такъв пост през 2016-та, ако не се лъжа. Камеренката след... подаде оставка. Три години е мандата, а тя подаде оставка и 19-та година, мисля, че. Да, след 3 години. Много е любопитно съвпадението, че и двете така напускат политиката или поне този пост. Все по въпроси свързани с интеграцията с Европа или развода с Европа, но това между другото. Сега от красиво, но не крещящо, минаваме към съвсем друго. Към много крещящо, към много екстравагантно, но не можем да отречем, че в редица от своите аутфити Тереза Мей е новаторка по отношение на това, че проявява огромна смелост и залага наистина на собствения си вкус в начин си на обличане в своите аутфити. Преди малко показахте един червен туалет, с който Маргарет Тачер беше на срещата си с... Този ли имаш предвид? Да, подобен. На срещата си с Рейган. Любопитно е, че на първата си среща с Доналд Тръмп Тереза Мей прави един ремейк. Тя се връща към облеклото на Тачер от 1984 година. Ето, виждаме. И отново е в червено. За много хора непосветени това може би е случайност или... Ето, виждате, той е с червена вратовръзка, тя с червен туалет. Май няма случайни неща тук. Няма случайни неща или случайността е мястото, където Господ се подписва под псевдоним. Няколко думи важни за Тереза Мей. В самото начало тя подражава на Маргарет Тачер. В самото начало дори първите и така изяви, появи са в Тайор много приличаш на този на Маргарет Тачер. По-късно обаче тя вече си влиза в своето виждаме русло. Виждаме как се е еманципирала. Руслото на своя стил. Това е облекло от Аманда Уейкли, една от любимите и британски дизайнери. Ето една разлика. Например, Тереза Мей залага много на британските автори, на британските дизайнери, като Аманда Уейкли, Вивен Уествуд. Преди малко показахте така наречената Lucky Dress, т.е. облекло, което няколко пъти облича Тереза Мей. Той е от Вивен Уествуд. Той е с каре, сако и панталон.
маслено-зелен. Да, видяхме го. Ето го сега. Да, ето това е така речената щастлива дреха, късметлийска дреха, с която Тереза Мей разчупва стереотипите, че било голям гаф да се обличаш няколко пъти по еднакъв начин. Не, напротив, това е особено сега при COVID ситуацията напълно уместно и добре прието. Да не забравяме и още нещо, че тази снимка как тази снимка е ключова. Вижте кожените панталони, те предизвикаха голям скандал в Обединеното кралство, тъй като струват може би 1000 или 1200 евро. И веднага започнаха мърморене и недоволство, как може такова разточителство, британския премьер. Ама те, кои погледнат да обувките на госпожа Мей... Това е добра идея да й погледнат обувките. Там е по-страшно. Ние ще ги видим, но в случая по-добре да й погледнем заплатата. Защото като взима 150 000 паунда годишна заплата, защо да не си позволиш едни кожени панталони? Но плюс това тя стои вкъщи с тия панталони. Така да е, това е домашна снимка. Но тези панталони и до ден днешен, ако влезете в интернет, ще видите, че много британски атлети ги предлагат. Така че и Маргарет Тачер, и Тереза Мей въвеждат определени дизайни, така да се каже, определени стилове в облеклото, подобно на принцесите, на английските принцеси, на които подражават. То се нарича ефекта, ефекта Маргарет Тачер, ефекта Тереза Мей, но голямата и слабо са обувките, стана дума преди малко за обувките. На мен любимите са ми, дано да ги имате с целувки едни обувки. Виждаме сега тези, които да, са с различни тигрови любимите на принтове. Точно така. Искам обаче нещо съвсем сериозно да кажа за философията на Тереза Мей. Все пак сме 21 век. Това не е онзи power dress, който е конвенционален, консервативен, прекалено стриктен. Тя на много места, в това число, ако не се лъжи в едно интервю пред Vogue, на една международна конференция, женска, тя каза следното. Каза, аз не виждам нищо лошо в това, че обичам модата. Днес една жена, жена лидер, успяла жена, има правото да харесва, да носи това, което тя предпочита. Така че в това отношение не трябва да се робува. И както казах преди малко, това е и смяната в кода на властта, на властовото облекло. В наше време, тъй като жените лидери са все повече и повече, те вече внасят тези промени. Не е задължително политика да бъде скучен. Миналия път стана дума за политеймент. И Борис Джонсон също споменахме. Точно, и Борис Джонсон. Така че в това отношение тя, разбира се, е много интересен пример за подражание. Или не толкова за подържание, просто за разнообразие в визуалната култура. Професоре, понеже няколко пъти показваме срещите така, на британските министър-председатели с американски президенти. Сега да отидем обаче малко по-назад с един друг американски президент, също икона в няколко смисъла, Джон Фицджералд Кенеди, JFK, така познат, и неговият стил въобще и на обличане, пък и на присъствие в световната политическа сцена. Да. Нали, иконата на американския либерализъм и така нататък. И така нататък. Това тук да е колежанин, на тази снимка е колежанин. Още от този период той започва да носи кадифените блейзери, тези оксфордски ризи, като подобна на твоята с малки копченца и закопчаване на яките. Но преди да заговорим за неговия стил на обличане, може би ще станеш президент един ден. Ти знаеш каква е цялата история? Между другото има любопитна история, защо имат копчета ризите в Оксфорд. Те първо са били малко по-дълги. В Оксфорд е духал ужасно много вятър. В един момент, като е задухал, ги е качвал нагоре. Точно, много практично са функционално, сложили копчета. Функционално. Това е цялата история на тези ризи. Да се връщаме на Джон Кенеди. Преди да кажем няколко думи за стила му на обличане, много е любопитно изграждането на неговия имидж, конструирането на неговия публичен образ, в който основна роля, а в това число и за стила му, играе бащата Джозеф Кенеди, по-известен като Джо Кенеди. Той много внимателно режисира и дирижира как точно да бъде позициониран този образ в обществото, как да се изтъкват военните успехи на Джон Кенеди. Това, че той има книга за Англия, образа му като учен, образа му като представител на новото поколение. Така да кажем. Той наема рекламна агенция, може би за първи път по време на кандидат президентската кампания и се служат с холивудски похвати.
Но за неговия стил на обличане, единият фактор е баща му, безспорно, другият фактор е той самия, неговия вкус и третия фактор са очакванията на хората, очакванията на обществото. Искам да кажа, че освен, че икона наистина политическа и на стила в това число, JFK е пример за това как с малко усилие можеш да постигнеш голям ефект. Стила му неоснователно е наричан лесен стил. Лесен стил за обличане, един такъв стил, с който по-късно са се ползвали или са упражнявали кои от американските президенти. Барак Обама, например, до някъде Бил Клинтон, дори сегашният президент Джо Байден също така демонстрира такава лекота на стила. Тоест, самият Джон Кенеди не е анализирал как да се облича. Няколко думи да кажа за детайлите в неговото облекло. Той е новатор в модата без сам да го съзнава. За разлика от повечето публични личности, той е закопчавал и двете си копчета на сакото. Абсолютно недопустимо. Което е недопустимо. Да. Причината е съвсем обяснима. Той имал сериозни проблеми с здравето, с гръбначния стълб и шивачите му са шиели един специален корсет или подобие на корсет, за да поддържа гърба изправен. И за да не личи това, той е трябвало да се закопчава двете копчета. Обаче неговите фенове са схванали това като стил и от тогава излиза модата на това закопчаване. Така че утре някой, ако ти направи забележка, че... Мога да кажа, че имам корсет. Не. Имам корсет. Не, по-скоро, не, че си стила на Кенеди. За корсета не ти го пожелавам. Още нещо, благодарение на него стават много популярни тесните вратовръзки. И малките възли, виждам. Малките възли и панталоните чило. Това е до някъде мъжки аналог на дамските капри, които са стеснени долу. Носенето на маншети. И това, което е важно, все пак, кои са неговите шивачи. Brooks Brothers е легендарна американска модна фирма, която съществува столетия. От 45 президента тя обличала 40. А той непрекъснато, той е бил нейна така клиент, заедно и на някои други атилета, на Савил Роу, примерно и така нататък. Но тук ще спомена един любопитен факт, който говори за това, че облеклото в никакъв случай не е нещо случайно. Брат му Робърт Кенеди, който за съжаление също има трагична съдба да бъде убит, но той в знак на обич и сантиментално след смъртта на Джон Кенеди отива при личния му шивач и го моли да преправи костюма, с който Кенеди е бил на клетвата като президент и той понякога в знак на уважение да го преправи според него, според мярката му и той го е носил в знак на уважение. Има нещо много характерно за иконите в политическия стил, ако говорим за американските президенти. Двете за мен най-големи икони, политически, а и стилове, са Джон Фицджералд Кенеди и Роналд Рейган. Те са много различни. Един е от републиканците, други е от демократите. Един е става президент на 45 години, други е или даже по-малко, други е на 69. Но и двамата са изключително въздействащи с перфектна визуална култура и двамата внасят промени. Прилича се по това, че са първите, които започват да използват сака и панталони в различни цветове, да правят своите комбинации. А пък Роналд Рейган стана, мисля, че дума по-рано, въвежда носеното на бялата кърпичка, редом с всичко друго. Той е, може би, единствен американски президент, който никога не е влизал в Белия дом, в дома си, без сако и вратовръзка и много-много е държал на прическата си. Всеки ден на браснаря, там коафьора се е грижил за това нещо. Казвайки всички тези работи, трябва да сме наясно, че дрес-кода в политиката, в културата, в шоу-бизнеса, като цяло в нашия живот, то е просто посланието. То е така видимия, чрез езика на тялото, знак, който много бързо може да ни ориентира. Той може да подведе, може да има и лапсуси в този език на тялото. Някой път можем да ги разгледаме, гафовите си безброй, те са много забавни. Но много е хубаво, когато разглеждаш позитивни примери. При това с хора, които са допринесли и със стила си,
за усъвършенстването на нашето поведение, на нашия живот. Благодаря, професоре. Много благодаря. То като слушаш просто и почваш да си представяш едни картинки, да. То няма край с вас. Това е много хубаво. Благодаря. Ами следващия петък пак ще се видим. Да, с удоволствие. Да, наистина ще бъде така. Пътешествието в света и в стила на модата винаги си е голямо удоволствие. А ще го продължим, както казах, следващия петък. Еми, да, и Стефан Скърпички.